Здравейте, вие сте отново с Volleyball Explained подкаст. Днес имам удоволствието да посрещна като гост Петър Дочев, с когото ще говорим за отминалата за българския национален отбор при мъжете Лига на нациите. Буквално последния ни матч срещу Аржентина се изигра през вчерашния ден. Завършихме с 3 победи срещу САЩ, срещу Иран и срещу Турция и с общо 9 поражения. Така че, господин Дочев, на първо място благодаря за това, че приехте поканата да участвате в това издание, обобщение на Лигата на нациите в подкаста и разбира се ще започна с първия ми въпрос. Какви са първите ви впечатления от първите наистина 12 мача на Джан Лоренцо Бленджини като треньор на националния отбор и стила, който той се опитва да налага? Принципно Бленджини е специалист със сериозна визитка, така че по-скоро това, че е привлечен като треньор на националния отбор на България е комплимент и се надявам, сега много е рано да се каже какво прави и какво ще направи, но с оглед на предишните му успехи, смятам, че този отбор с такъв треньор има бъдеще. Що се касае до представянето на така сформирания национален отбор, тъй като по стечение на обстоятелствата контузиите на Алекс Николов и на Танасов направиха така, че да нямаш голям набор от състезатели, на които да разчиташ. Те пак са състезатели с малко повече опит от тези момчета, които бяха повикани. Със сигурност щеше да е по-сериозен плюс за представянето на отбора, но като цяло смятам, че отбор има потенциал. Факт е, че само 3 победи направиха, може би имаше някакъв шанс да откраднат още една в Лигата на нациите, но като цяло това беше една програма максимум за така сформирания отбор на тази Лига на нациите. Може би все пак редно да отбележим, че от една страна виждаме потенциал в този отбор и може би затова казваме само 3 победи, обаче от друга страна 3 победи са повече отколкото сме записали в което и да е издание на лигата през 2021, 2022 или 2023 година, като за последен път повече от 2 победи, мисля, че 5 записваме през 2019. Така че от една страна са само 3, но от друга страна всъщност са повече отколкото имахме в предните издания, което само по себе си представлява някакъв напредък. Чисто статистически плюс, разбира се. Според мен по-важното нещо е начинът, по който бяха спечелени, играта, която представиха нашите момчета. Мисля, че се налага един стил на повече гъвкавост в атака, в смисъл такъв да се намалят броя на грешките, защото не е тайна, че българският стил на игра е агресивен, нападателен на базата на границата на риска. Така че това се забелязва на първо четене от мачовете, които изиграха и начина, по който ги изиграха нашите момчета. Хубаво е, че един състезател като Татаров беше привлечен дълго време, беше така зад завесите на националния отбор. Не му се обръщаше необходимото внимание и естествено да получава покани за националния отбор, но това е един изключителен талант и го демонстрира с твърдото заставане на позиция на титуляр в състава. Той беше, може би, най-константният състезател от началото до края на лигата с оглед на представянето си. Така че това е един състезател с много гъвкава техника, много е мобилен, изключително бърз и представлява се, има сериозен технически потенциал да изпълни идеята на Бленджини, що се касае в този аспект на играта. Факт е и друго, че отборът е изключително млад, с мен лично прекалено млад разпределител, който така не можа да използвам максималния потенциал на абсолютно всички състезатели, за оглед на това, че
Има много още какво да работи, що се касае до визията за играта и естествено прецизността в подаванията. Смятам, че това е един млад и талантлив разпределител, който все още поради сериозния си ръст и добрите физически показатели обръща прекалено много внимание на атаката, на блокадата и на сервиза, отколкото да се съсредоточи върху основния елемент, за който е в игрището, това е подаването на втората топка, дистрибуцията към състезателите и точността. Понеже засегнахте въпроса за Симеон Николов, как се отнасяте към тази тактическа, може би да я наречем, идея, при която в определени ситуации, сякаш началото първата седмица го нямаше това, но във втората и третата седмица Бленджини го използваше на няколко пъти, като включваше в игра резервния разпределител Светослав Станков вместо диагонала и съответно Мони Николов играеше като диагонал. Сега мисля, че баща му Владимир Николов го каза, че това решение не е устойчиво, но как вие го оценявате като въобще някаква опция в сложни ситуации? С оглед на това, че е висок, атлетичен и има височина на атаката, може би е някаква такава скромна опция за излизане от трудна ситуация, когато имаме проблеми в първичната атака и изобщо в атаката. Обаче има една въпросителна. Когато един такъв млад разпределител като Симеон Николов бъде, меко казано, лашкан от една позиция в друга, доколко той е способен да поеме тези две функции и да се съсредоточи в една от двете. Най-вече той трябва да бъде съсредоточен в разпределянето на играта и когато в един матч ти го бутнеш в друга посока, дали той ще е способен да се върне към себе си и към функцията основната, заради която е там. Добре, връщам се на темата за стила на игра. Аз я бях подготвил като отделна тема. Вие много така удачно, смея да кажа, наистина, че я започнахте и сам, но споменахте за Георги Татаров. Смятате ли, че той най-добре се вписва в това, което иска за момента, най-вече от гледна точка на това търпение, което изисква Бленджини в националния ни отбор за момента? Абсолютно си пасна на мястото и на идеята, разбира се. Това е състезател, който аз го наблюдавам от юношеските му години в развитието. Беше капитан на юношеския национален отбор, водеща фигура на набора, в който се състезаваше и имаше страхотни изяви и общо взето водеше отбора си и мисля, че този набор достигна доста така солидни успехи, въпреки че колкото и да им се искаше, не можаха да вземат световна титла, но в крайна сметка самото представяне като цяло и на отбора, и на Татаров беше повече от прекрасно. Разбира се, че идеята на Бленджини, която се наблюдава на първо четене, е гъвкавостта в атаката и възможността да избереш най-добрия момент, в който да реализираш точка, но да не бъркаш. Може би най-способният състезател в техническата му част, това е Татаров. Факт е, че има и много така сериозни нападатели около него, но са прекалено млади, за да могат, как да се кажа, хем да изпълняват изискванията на стила на играта, хем да не потъват чак толкова първолинейно в желанието да не бъркат. И това така ми направи впечатление, че загубиха остротата си в действията на базата на фокуса върху това да не бъркат. И оттам вече се получиха и слаби мачове, разбира се, на повечето от тях. Просто потънаха в идеята до такава степен, че не можаха да излязат и да бъдат и достатъчно агресивни, когато имаше необходимост за това. Ако правилно ли ви разбирам всъщност, защото аз имам една такава теория от това, което видях, общо взето изгледах така в повече или по-малко детайли всички мачове, но можете ли да се съгласите с една такава теза, всъщност, че те
малко прекаляваха с тази идея да играят с търпение. Имаше ситуации, в които може би имаше възможност да играе по-агресивно, но те продължаваха да се опитват да играят с блока. Това все по-модерно вече пускане т.е. то не пускане, ами атака с пас с две ръце отгоре. Така, подкрепяте ли една такава теория, че може би не се ориентираха, че има ситуации, в които няма нужда вече от толкова много търпение, може да си играе с малко повече риск, но един вид се притесняваха, че ще нарушат указанията, може би, на треньора. Именно това загатнах в изказването си, че точно тази част от волейбола, която излизаше от матрицата, която им беше зададена от Бленджини, а именно да реализират своята атака, някакси по-скоро пропуснаха прекрасните възможности да бъдат агресивни. И това създаде първично впечатление, че отборът е изключително пасивен в своята атака. Нали, тук конкретизираме малко нещата за атаката по-специално, защото може би това се наблюдава като тенденция на Бленджини да балансира играта на българския национален отбор, а именно да ги стопира от така непредизвикани грешки. И това, че те са достатъчно млади, все пак, въпреки това, че са в мъжки национален отбор, ги потопи прекалено дълбоко в идеята на Бленджини и не можаха да излязат от тази матрица и да бъдат достатъчно агресивни, какъвто е принципно стила на българския национален отбор, що се касае до атака. Така, като продължение на темата за идеите, които изповядва Бленджини, ми се иска да обърне внимание на следващата, и това е силния сервис. Като под силния сервис имам предвид сервис с скок, залагайки на практика всички играчи в титулярната шестица. Тя горе-долу се оформи по време на мачовете, да кажем, най-условно казано, Симеон Николов с Димитър Димитров започваха, Аспарухов, Георги Титаров, Алекс Грозданов и Илия Петков. Като Алекс Грозданов започна все по-последователно и той да изпълнява сервис скок, което означаваше, че шестимата изпълняват силен сервис. Сега, друг е въпросът, че в много редки случаи този сервис излизаше на волейболен език и затрудняваше съществено противника. Как оценявате всъщност идеята на практика всички изпълнители, на всички играчи на полето да изпълняват сервис с скок? Сега, имаше една теория на времето, че когато един състезател сбърка сервис, следващия след него задължително трябва да го вкара, за да не се губи ритъма на сервис. Но извинявам се. В течение на времето тази тенденция в световен мащаб се промени с по-агресивния сервис, с по-сериозното настояване без значение от това какъв е момента, дали сега е време да се вкара сервис. Мисленето стана по-скоро всеки, който може, скача, изпълнява и се надява треньор и отбора този ритъм на сервис да не се наруши. Сега до известна степен това нещо дава резултат, от друга гледна точка пък губи ритъма на сервис на отбора. Пак и друго нещо, че това е изключително индивидуален елемент, който се гради в времето и в годините. И когато имаш една такава теория, че агресивността е много по-важна от баланса, трябва да изработим по най-добрия начин във всеки един състезател, и това се прави по време на подготвителен период и на тренировки. Да се набляга много на този елемент в количество на изпълнения, в техника на изпълнение на всеки един състезател, за да можеш да вземеш максимума, то се касае до изпълнението на сервис. Това, което се случи в тази годишната лига на нациите, се видя, че все още ние не сме готови за такъв тип мислене в изпълнението на сервис, защото допускахме страшно много грешки. И дори когато се опитвахме да търсим някакъв баланс с по-слабо изпълнение на сервис, също влизахме в поредица от грешки. Така че сигурен съм, че това във времето по една или по друга, по един или по друг начин ще се промени, но това е въпрос на целенасочена работа. Не излезе тази идея в човечето, които наблюдавахме.
но пък има потенциал да се реализира. Следващата тема, която бих искал да засегна, е темата за поста диагонал на разпределителя. Както вече споменах, на този пост като титуляр първите 2 седмици, и като цяло през по-голямата част от лигата започваше Димитър Димитров. В първия матч, по-скоро и в първи и втория матч, опция по-скоро му беше Аспарухов. След това Блинджини преосмисли решението си, Денис Карягин започна да влиза. В някои от мачовете се справи не лошо, а в последната седмица беше взет и Венислав Антов, който също естествено е дебютант. Как виждате развитието на играчите там, защото всъщност който иде от тях на практика е за първа година съществена първа титулярна опция като диагонал, и оттам нататък вече виждате ли, макар и колкото и субективно да звучи това, кой би от тях би бил най-полезен в стила на игра, в който се оформя, защото за жалост в различни етапи на мачовете имаха по-добри представяния, по-лоши. Може би при Венислав Антов е по-трудно да се каже, тъй като той играе единствено в последните 2 мача, но кой виждате евентуално като някой от тези състезатели да е показвал повече от другите с оглед на това, което иска от тях Блинджини? Първо, държа да подчертая, че това е лично мое мнение и абсолютно никого не ангажирам с това. Но появата на Митко Димитров в националния отбор в тази му функция и по начина, по който го използваха тази година, според мен беше закъснял. Защото той има таланта и е показал не веднъж и 2 пъти и в българското първенство, а сега в момента се изявява много добре в шампионата на Франция, че този състезател има потенциала да даде много на националния отбор. Разбира се, когато говорим за дебютанти и по-специално на тази позиция, защото тя е страшно отговорна и много възможно в всеки един отбор, а именно диагонала да понесе по-голямата част от нападението и да го реализира по най-добрия начин. Когато залагаш на един състезател, особено дебютант, ти по някакъв начин трябва да му дадеш карт бланш да бъде себе си и да покаже най-доброто от себе си. Цялата тая ротация, която беше на тази позиция, тръгваме от Митко Димитров, минаваме през Аспарухов, след това Денис Карягин, в последствие и Антов, за мен дебалансира тези състезатели. По-скоро комбинацията между Антов и Димитров е добра за българския национален отбор, така да се напаснат нещата, че да вземеш максимум от двамата и да се допълнят един друг, за да бъдат взаимозаменяеми, когато има проблеми на тази позиция. Но Митко Димитров има потенциала, т.е. осъзнавайки какво прави и получавайки карт бланша, той да върне това нещо на отбор и на треньора си. Така че в тези прекалени ротации аз не видях много позитив, по простата причина, че вместо да спечелиш на тази позиция и някой от тези състезатели да ти върне, до известна степен всеки един от тях не даде максимума и не можа да затвърди позицията и играта си. В този ред на мисли смятам, че Антов и Димитров трябва да бъдат заковани на този пост и да се търси най-доброто от тях двамата, и смятам, че има голям потенциал една такава комбинация между Антов и Митко Димитров да даде желания резултат на тази позиция за българския национален отбор. Общо преминаваме през различните постове, поговорихме и за разпределителя, за диагоналите, за атаката в зона 4, най-вече във връзка с темата за играта на Георги Татаров, но не само през диагоналите. Няма как да не обърне внимание на темата за либерото, защото вие сам споменахте, че Георги Татаров е бил позабравен, макар че той е изключително млад състезател. Сега,
Мартин Божилов е точно обратното, той е опитен, но и той дълго време сякаш беше забравен, докато изведнъж, още би казал на олимпийската квалификация, а и сега в Лигата на нациите показва, че може да даде страшно много на националния отбор, както в елемента посрещане, така и в елемента защита, разбира се. Как оценявате неговото включване и въобще неговото влияние върху отбора и в контекста на това, което изисква от отбора всъщност Бленджини? Категорично, като минаваме през Татаро, що се касае до постоянство в играта си, смятам, че Божилов също беше един от най-константните състезатели в абсолютно всички мачове. Съумя да даде спокойствието на младите посрещачи, съумя да извади максимума в защита и наистина един такъв състезател прекалено късно навлезе като основен състезател в българския национален отбор. Надявам се да е здрав, защото все пак не е тайна, че волейбол е до време, това е физически труд, това са скачане, това са усилия, които се полагат и не всеки организъм би издържал прекалено дълго време да се състезава. Неговата възраст е такава, че абсолютно всяка една година с времето ще се получават някакви микроконтузии и така нататък, но колкото по-дълго е в кондиция, толкова по-добре за българския национален отбор, защото смятам, че българския национален отбор в тази си формация има нужда от тази рутина и тази стабилност на тези елементи в лицето на Нико Божилов. Понеже темата е за поста либеро, естествено Мартин Божилов е първа опция, но как виждате всъщност останалите опции, младите опции? Бяха пробвани Дамян Колев, макар че те реално мисля, че не посрещаха. Сега силна дума, но ако са влизали на посрещане, е било по-скоро някакъв епизодичен момент. Аз по-скоро даже не си спомням, но Дамян Колев от Левски, Симеон Добрев, който стана миналата година шампион с Нефтохимик, и Георги Петров също изигра, но това беше по-скоро, смея да кажа, някаква такава пожарна опция, като либеро. Да бъде в състава Петров. Може да се получи много добра симбиоза между Божилов и останалите либера, които споменахме преди малко, защото на този етап те са по-добри защитници, отколкото посрещачи. Факт е, че една комбинация либеро, посрещащо либеро или защитаващо либеро би била удачна в лицето на Божилов и абсолютно всеки един от младите либера, който и да го упомене в момента, се раздава много в защита и това е елемент, който те владеят достатъчно добре, така че постепенната интеграция и на тях покрай Божилов смятам, че ще донесе в бъдеще много добър резултат и тези млади състезатели ще се развият. Искаме се да засегна още една тема за разширения състав. Какво имам предвид? Днес излезе всъщност новина, че Николай Иванов от състава на Добруджа, който е от набора на Мони Николов с Александър Къндев, Кристиян Тетерийски, този национален отбор, който завърши пети на световното първенство миналата година, е извикан в отбора на България за лагера, който ще бъде проведен от треньора Бленджини и треньорския щаб след края на Лигата на нациите. Сега, моята информация е, че този лагер ще продължи някъде до август месец, до средата на август, грубо казано. Това естествено не е потвърдено, но ще бъдат изиграни контроли, като Николай Иванов ще бъде част от този състав. Сега, мен лично ми е любопитно дали ще има и други играчи, които не бяха в разширения състав за Лигата на нациите, но евентуално биха могли да попаднат. И в тази връзка ми се иска да ви попитам, очаквате ли да има постепенно, без значение дали сега или в бъдеще и други такива състезатели, защото сега не е лъжа, че Бленджини дойде буквално 2 седмици след като напусна или 3 седмици след като напусна поста на
треньор на Лубе, той не е имал време да гледа, как да кажа, малко по-периферни състезатели, които биха могли евентуално се впишат в неговия стил. Очаквате ли да има някакви, сега не казвам сериозни, но някакви промени за в бъдеще в състава? Със сигурност във времето Пледжини ще се изгражда собствена представа за българските състезатели. В лицето на Николай Иванов ние имаме една посрещаща четворка, не толкова нападателна, и в по-голямата си част селектиран национален отбор, така както го видяхме, по-скоро бяха нападателни четворки. И е факт, че винаги сме имали колебания в посрещането. Това е елемент, винаги, извинявам се, не е точно така. Годините, в които Пламен Константинов беше основен посрещач на националния отбор, тогава нямахме абсолютно никакви проблеми, никакви грижи на този елемент, по проста причина, че това беше един изключителен талант, невероятен посрещач и можеше да посреща на 2/3 от игрището, да разбременява абсолютно всички други нападатели в този елемент. Но от момента, в който Пламен Константинов встъпи в националния отбор, се видя, че ние имаме липса на такъв тип състезатели. Така че с привличането сега на Иванов, смятам, че един опит на Бленджини да се опита да подпомогне посрещането в определени ситуации, защото не е тайна, че всеки един отбор има един такъв тип състезател, който спасява трудните моменти на втора линия в посрещане. Грубо казано, още едно либеро прибавено към посрещата конфигурация. Така че със сигурност това е причината да бъде повикан от една страна. От друга страна, факт е, че Бленджини абсолютно никакъв поглед няма върху българските състезатели в българското първенство. И той получи сервиран национален отбор от нашата федерация, от специалистите, които работят там. Надявам се искрено във времето той да не бъде ограничен в избора си на състезатели или на по-така твърдо казано, да не му се налагат определени състезатели, които задължително трябва да попаднат в националния отбор на базата на клубни интереси и всякакви други интереси, а да се умее на базата на собствените си разсъждения и собственото си наблюдение да селектира по най-добрия начин българския национален отбор. Така че колкото повече време има в България и работа с българските състезатели, със сигурност ще претърпяват промени и селекциите, които са, надявам се, в годините. Защо се надявам? Защото смятам, че без значение колко е добър един специалист и колко е титулуван с по-CBA, за да покаже себе си и да изгради отбора по начина, по който той вижда играта, трябва поне един период от 3 до 4 години, за да може и треньори и състезатели да се разбират по най-добрия начин и да се предаде идеята на треньора през възможностите на състезателите. И като завършик на епизода ми се иска да ви попитам, без да правим някакви окончателни оценки, в крайна сметка този отбор наистина е много млад, неопитен в почти всички, това е валидно за почти всички състезатели, да посочите един елемент или аспект от играта, в който виждате съществен напредък в сравнение с преди, и един елемент, при който виждате така съществуващ проблем, върху който съвсем условно казано трябва да се работи най-много. Започвам отзад напред и смятам, че сервис е елемент, в който отстъпихме в тази Лига на нациите, и това е изключително важен елемент, разбира се, защото всяка една акция, когато ти имаш сервис, тръгва от нашия сервис, и обратното, всяко противодействие от страна на нашия отбор към противника тръгва от посрещане. Това са два много възлови елемента, но е факт, че сервиза ни беше изключително дебалансиран, и това е нещо, на което трябва да се обърне внимание и да се работи страшно много върху него, защото може да ти носи много позитив. Като цяло, сигурен съм, че чисто стратегически подготовката на отбора е изключително важна, когато се прави анализ
на всеки един противник. Смятам, че Бленджини е достатъчно сериозен специалист, за да се умее по най-добрия начин да поднесе информацията за противника и да подготви нашия отбор за противодействие. Мисля, че имаме напредък в блокадата, чисто като организация. Факт е, че българския национален отбор винаги се е славил с перфектната блокада и агресивното нападение. На този етап виждам лек напредък в блокадата. Отварям скоба, че и за това се изисквам още много работа, за да се получи, може би, най-добрия синхрон между състезателите и да се следва идеята, която треньора подава, когато става въпрос за анализ на противника. Още един момент бих засегнал. Смятам, че българският отбор изостава в дисциплината и по-скоро фокуса върху това какво се е готвило за матч и какво излиза на въпросния матч. Няколко прекъсвания в матчовете ми правеше впечатление, че Бленджини обяснява на момчетата какво сме говорили, къде трябва да стоите и защо това нещо не се изпълнява. Там имаме също много сериозен потенциал за развитие, що се касае до дисциплината в организацията за противодействие. Мисля, че по този начин можем да завършим. Аз затова и тази тема за напредъка и проблемите, за да може да е едно обобщение накрая да я поставя. Така че отново ви благодаря за това, че бяхте гост в подкаста днес. Направихте този анализ. Мисля, че успяхме много така концентрирано в рамките на 30 и няколко минути да поговорим за това, което се случи, за това, което успя Джан Лоренцо Бленджини да развие за тези 12 мача и в рамките на подготовката за тях. И се надявам постепенно, защото наистина вярвам, че този отбор има страшно много потенциал. Когато се върнат особено и Мартин Атанасов и Алекс Николов, така че на тях им пожелавам бързо възстановяване. Видях, че Алекс вече лека по лека е започнал някакви по-леки тренировки и в клубния си отбор в Лубе, така че наистина се надявам, че отбора вече до година, когато ще има и повече от един турнир, до година ще има и Лига на нациите и световно първенство, вече полека ще покажат наистина какво могат и че този потенциал наистина съществува. И аз пожелавам успех на тези момчета и на българския национален отбор. И тук е пак отварям скоба. Наистина времето на Бленджини беше изключително кратко, за да подготви отбора за тази Лига на нациите и да се запознае с него, разбира се. Така че съм убеден, че във времето това нещо ще се развива и взаимовръзката между състезатели ще дава още по-добри резултати. На всички зрители, които гледаха епизода, надявам се, че им е било интересно и са научили нещо ново. А пък, ако така искате да си припомните един от най-хубавите моменти, свързани с българския волейбол в последните 20 години, вчера публикувах пълен запис на мача България-Франция от световното първенство 2006 година с коментар на Сашо Йовков и на Ивайло Гаврилов, така че също може да го направите. Сега признавам, качеството на записа не е особено добро, меко казано, но пък смея да кажа, че си заслужава да си припомним наистина един от най-хубавите мачове в последните десетилетия за българския национален отбор. Благодаря ви отново, че ни гледахте и до следващия път. Чао, чао!